Откъде сте? Ботевград сме. От Ботевград? Да. Чак от Ботевград идват? От Ботевград. Колко километра са това до тук? 20-30 км. А за първи ден ли сте тук? С нощи дойдохме, преспахме тук и сега тук ще помагаме на който има. Вие сте първи, гледам. А? Да. Съоръжения виждам, си носите кирки, лопати. Разбира се, трябва да сме подготвени. Колко души сте? Двамата, където ни гледаш в момента. Двамата. И как решихте така от Ботевград? От кадрите по телевизията? Да. Просто видяха много тежко положението тук. И решихме да дойдем да помогнем на пострадалите. Доколкото видях вчера, доста доброволци тук са положили труд. Много бяха, много ми благодаря, че дойдоха. Без тях няма да се справим. Това, което на времето беше двор, в момента представлява на пустиня. Няма огради, няма навеси. Само една къща. Не знам. Всъщност този двор няма възстановяване. Много се отвори и повече от метър и половина. Разчитате ли на доброволческа помощ? Напълно. Вчера помагаха много. Мисля се, че все още има хора. На място пред кметството беше снабдено с бутилки минерална вода и пакети с хранителни продукти за най-бедстващите. Регионални новини на интернет адрес bnr.bg/Пловдив. Парламентарни избори 2022. Предизборен диспут. Платена форма. Добър ден. Съгласно споразумението между Българското национално радио и партиите и коалициите, участващи в предизборната кампания за парламентарните избори на 2 октомври, днес по радио Пловдив се провежда платен диспут на тема подкрепа и развитие за икономиката и енергетиката, инвестиции, еврофондове, бизнес, инфраструктура, туризъм, регионални политики, свързани с Пловдив. Заявка за участие в този диспут са дали единствено от партия Има такъв народ, затова и диспутът ще е под формата на интервю. В студиото е Гроздан Караджов, който е начало на листата кандидати за народни представители на партията в 16-ти избирателен район Пловдив град. Здравейте! Здравейте на вас и на вашите слушатели.
Може би дори зрители, защото виждам, че радиото става и видео медия, освен аудио. Да започнем отзад напред в обявената тема, ако нямате нищо против. Регионална политика, свързана с Пловдив. Градът многократно е даван за пример като място, което е привлякло значителни инвестиции, влиза в класации като място за добро място за правене на бизнес и така нататък. Какво обаче според вас се пропуска тук и би могло наистина да се подобри? Преди всичко, да, трябва да се каже, че е абсолютен факт, че инвеститорите се редят, за да намерят място да развиват своите промишлени индустриални инвестиции в Пловдив. Пловдив е така индустриален център на България. Освен културна столица, можем съвсем спокойно да кажем, че в бъдеще той ще има много по-изпреварващо индустриално-икономическо развитие, отколкото Софийския регион, който до сега беше лидер в всяко едно отношение. Това, което според мен спъва Пловдив и по-нататъчното му разрастване, са няколко, липсата на няколко национални инфраструктурни проекта. Първо, автомагистрала Тракия е вече доста тясна за участъка София Пловдив. Пловдив е естествения кръстопът на Централна България, т.е. в центъра на България, кръстопътя север, юг и изток-запад се случва тук в Пловдив. Не случайно инвеститорите сами надушват и сами оцелват този кръстопът. Само че в посоката север-юг реално нямаме нищо. Имаме един започнат благодарение на така упоритата ни работа и наистина преодоляните огромни спорове в предишната коалиция. Успяхме, мога да кажа и с буквално с зъби и ногти се борих, за да пуснем тунела по Чипка и прилежащите към Казанлък пътища, но този път не е достатъчно широк с висок капацитет да поеме и търговския и пътническия трафик. Той е чудесен за пътническо пътуване, за туристическо, ако речете. На Пловдив липсва връзка на юг към Гърция. Защото пътя, който в момента имаме между Пловдив и Смолян, възпрепятства естественото увеличено, огромно увеличение на товаропотоците. Ето защо, макар и за 6 месеца, оставих след себе си началото на един проект за скоростен път, който е извън пътя сегашния между Пловдив и Смолян, а именно 4-лентов скоростен път между Смолян и Пловдив, оттам ГКПП в Гърция и връзка с Виа Игнатия, най-голямата изток-запад магистрала в този регион, която ни свързва пък с двете стратегически за тази част на Европа пристанища Солун и Александрополис. Без този път Пловдив няма да може да реализира централната си позиция в България. Друг много важен проект, който според мен е изключително неглижиран, е летище Пловдив. Като изключим това, че тук пловдивчани знаят по-добре от мен, че нямаше и автобусен превоз до там, т.е. как може да очакваме летище да се развива екстензивно, когато пътниците дори не могат да си пристигнат по домовете, камо ли да има още по-добър транспорт и към съседните места. Ето защо не само летище Пловдив, но и цялостната транспортна система на Пловдив трябва да се ориентира и към електротранспорт, т.е. да има бърза линейна връзка, както с гарата, така и със съответния транспортен план да може бързо да отвежда пътниците пък към съседните градове. Това са трите за мен много важни национални проекта, които трябва да се финансират национално.
тъй като очевидно е, че тези проекти не обслужват само региона Пловдив, но ще дадат страхотен ръст в развитието на града. Може би като продължение, тъй като говорим до тук за инфраструктура, която би могла да се построи, имахте спорове като регионален министър в правителството на четворната коалиция за финансирането на пътните проекти. Как в този сектор да се постигна стабилност? Поръчителите, които в крайна сметка сме всички ние от една страна, да сме сигурни, че получаваме това, за което плащаме, а изпълнителите, пътно-строителните фирми, пък да имат гаранции за договорените плащания и графици. Този баланс. Ами, ако трябва да бъда съвсем откровен, това беше и спора, поради който се разпадна, последния спор, поради който се разпадна коалицията. Ние искахме на българските граждани честно да се казват нещата. С начина, по който хазартно се ръководеше бюджета, и това беше изтъкнато, че едната от двете причини, поради които окончателно взимаме решение и напускаме коалицията, този бюджет единствено ще генерира нова и нова инфлация. Тогава бяхме упрекнати, аз лично бях упрекнат, че искам повече пари за пътните фирми и така нататък. И на онзи етап сякаш изглеждаше наистина като това ние да сме лошите, които искат да свалят доброто правителство. Обаче сега, когато излезнаха новите данни, вече на служебния финансов министър, се видя, че дефицитът е три пъти по-голям. Тоест, че онези 3,9 милиарда, които се намираха неразплатени или предстоящи за разплащане, са истински. И че те са само част от онова, с което сме задължили за напред българския бюджет. И тук, не искам да отговоря конкретно на вашия въпрос, исках да започна от по-далече, ще отговоря конкретно. Тук искам да кажа следното. В момента нашата задача, която оставихме от предишното правителство, след 18 месеца по това време да сме членове на еврозоната, беше абсолютно торпилирана и провалена от финансовия министър Асен Василев. Ние няма да можем да влезнем с този предрешен от неговите мерки дефицит. Няма да можем да се вместим в 3%-ната рамка. Защото заради COVID имаше изключение за миналата и тази година, но със следващата вече няма. А ние направихме така, че за следващите 3 години няма как този дефицит да бъде покрит. Ще влезем в процедура за свръхдефицит. Това ще отреже всички пътища на България към еврозоната. С други думи, аз наистина се надявам, че българските граждани вече от една по-спокойна позиция могат да огледат внимателно нещата и да разберат, че не винаги този, който казва истината, от която ни заболява и от която не ни харесва, е лошия. Напротив, много пъти той е точно онзи, който бие камбаната на предстоящата буря. Ако ние не бяхме излезли от правителството, най-вероятно точно към декември България щеше да се намира в изключително тежка криза. Другото много обезпокоително в тази връзка, в която вие ме питате за пари, е, че от всички европейски държави ние сме между четирите с най-висока инфлация. При условие, че България не е в центъра, в сърцето на Европа, тук няма някаква процъфтяваща свръхикономика, която да е засегната тежко. Защо се получи така? Отново поради същата причина. Хазартното водене на бюджета, тези свръхочаквания, че пазарът ще се вдигне на крака и магически ще реши проблемите на свръххарченията, не се случиха. И ето, се връщам към така наречените пътища. Всички тези пари се дължат за минало време. Не са възлагани от нас, не са проверявани дори от нас. Напротив, ние изпратихме проверки, за да видим и създадохме една междуведомствена група, която трябваше да каже на коя фирма, по колко да се плати. Уви, тази група, две трети от членовете бяха на финансовия министър и на министър-председател. Тя се провали.
тя не даде такъв списък. Вие сте журналист, който следи този въпрос. Ние не знаехме на кого колко трябва да платим, затова междинно им платихме 50%. Моето твърдо мнение е, че няма, така да се каже, няма такава невинна държава, която сега изведнъж да си измия ръцете с фирмите и да каже, ами вие тук по едни процедури, които не са били законни, сте работили. Да, но държавата ги е възложила тези незаконни. Тук наистина наследството от управлението на ГЕРБ е брутално и се наложи да се справим с много тежки кризи. Но държавата трябва да си извърши проверките. Наистина в много кратък срок. Ето защо, когато се видя, че работната група не е свършила никаква работа, аз възложих на ДНСК да направи тези проверки. И за месец и половина бяха извършени на 400 от общо 900 обекта проверки. Мисля, че към, ако всичко е продължило след мен, мисля, че към септември месец ще се знае на кого колко трябва да се плати и служебният министър няма никакъв проблем. Има бюджет, който оставих след себе си, с който може да се разплати, а вижте, няма как да очакваме да караме по добри пътища, ако не си плащаме. Друг сериозен проблем, това са доставките на газ. Тази тема, разбира се, се спори за това дали толкова е значима за всички в България. Трябва ли според вас да се водят разговори с Газпром за подновяване на дългосрочния договор или пък да се следва някакъв друг модел на доставки? Трябва да се организира търг, на който всеки да може да предложи и да се избере по три критерия. Единият е сигурност на доставките, т.е. ние трябва в едногодишен период напред да знаем, че сме гарантирани, дори да е година за година. Тъй като в момента отношенията Европейски съюз, на които ние сме член, са изключително с Русия, са изключително, в изключително кризисна фаза. Ясно е, че ние не можем да разчитаме на Газпром като на сигурен доставчик. Следователно ние трябва да търсим сигурност, независимо от къде. В тази връзка вие знаете, че и в момента потребяваме газпромски газ, само че го плащаме на офшорните компании на Газпром с 30% отгоре. Ето това не е окей. Това никой в Министерския съвет не ни го беше казал. С други думи, ето срещу такива диктаторски, малко еднолични решения на важни стратегически въпроси, ние се обявихме. Не е възможно, нали, си спомняте, да дойде актуализацията на бюджета, която сега поражда толкова много спорове, в 10 часа без 2 минути. Когато ние вече сме седнали на столовете и ще се проведе заседание на Министерски съвет. Но да се върна към газа. Вторият критерий е възможно най-ниска, най-поносима цена. И третото е да имаме максимална диверсификация, така че ако отпадне някой от доставчиците, независимо по каква причина, да има компенсационен механизъм този доставчик да го набави. В случая вече си имаме един такъв, азербайджанският газ. Въпрос на няколко седмици е наистина да потече газ през интерконектора от Азербайджан. Той има много добра цена. Имаме някакви опити, които за сега не виждам да дават особен резултат, но ние трябва да заложим поне една трета от количествата да ни идват от втечнен газ. Поне казвам, могат да идват и повече и от различни източници, това ще бъде още по-добре. И тогава България ще се чувства с нашите скромни 3 милиарда, защото ние не сме от най-големите потребители на газ. Слава Богу, и от газ с 3 милиарда кубически метра газ не сме от най-големите потребители. Слава Богу, не произвеждаме ток с газ. И тук идват два други въпроса, които по-скоро притесняват нашите слушатели. Първият е за цените на ток. Определено производството на ток в България е значително по-евтино от цената, на която го плаща потребителя. Тоест, заради
високите цени на пазара на ток на Запад, той се изкупува на високи цени и нашия потребител също трябва да го купува на тези цени. Това е несправедливо и между другото не съответства на европейската практика. Един от големите въпроси, с които не се справихме в предишното правителство. Трябва да се обособят няколко огромни пула, да го, общо около 80% от производството на ток в България, които да се продават за година напред. Да се продадат на един, да го наречем, обществен търговец на електрически ток, който след това да го продава на електроразпределителните дружества, които захранват, примерно, вас, радиото, училищата, обществените сгради, улиците, кметствата, социалните домове, самите администрация и така нататък. Целият публичен сектор трябва да, водните дружества, ВИК-тата, всичко това трябва да може да пазарува и тогава цената ще бъде, спрямо производствената комет, ще бъде някъде около 200-220 лева. Няма да има нищо общо с в момента цените, на които купуваме на ден напред. Другия голям пул, естествено, трябва да бъде по същия начин гарантиран и за битовите потребители. Т.е. отново да се купи за година напред, ЕРП-тата да го купуват оттам на, на тази цена. И едва 20-25%, каквато е европейската практика, да се продават за ден напред, където могат да се конкурират всички европейски гиганти, които оперират обаче с десетки милиарди. Ние не можем да се съревноваваме с тях и българския гражданин, вие вкъщи не може да се съревновавате с тях. Това абсолютно противоречи на всички европейски принципи. Става въпрос за правителства, които не се справят с главната си задача. Може би вървим вече към финала на нашия разговор и бихме засегнали, разбира се, още доста теми в областта на икономическата политика, които положително са важни и които положително нашите слушатели биха били заинтересовани да чуят от вас. Но може би нещо в рамките на една или две минути, свързано с слогана на вашата организация в тези избори, сами срещу всички. Означава ли това, че не бихте се съгласили да влезете в следваща коалиция, ако ви се предостави такава възможност, разбира се, в следващия парламент? Аз съм привърженик на втората част на нашия слоган и дори плакатите, които тук правим за Пловдив, са само заедно с вас. Сами срещу всички беше и е припомняне на това, че когато казахме истината, изведнъж бяхме обругани, че сме мафията, че наричаха ни чалгари и какво ли не. Аз съм против то тип хомофобско отношение. Хората, които подкрепят Има такъв народ, по нищо не се отличават от всеки един от нас. Те са нормални хора, които също като всеки от нас са загрижени за това, примерно в момента, как ще прекараме зимата, как си платят тока. Загрижени са за това, как да се спре това увеличаване непрекъснато на цените на стоките от първа необходимост. Ако щете и си задават въпроса, защо при по-ниски цени на петрола Брент и на много високи отстъпки на Уралс, ние плащаме с лев, лев и 20 нагоре, рафинерията си е тука. Очевидно става дума за спекула и за неработеща комисия по конкуренцията, но очевидно става дума и за някакви корупционни схеми, защото няма как едно предприятие да получи едновременно дерогация от Европейския съюз, която е издействана от тогава министър-председателя Кирил Петков, и това предприятие да продава с 50% нагоре и това да е станало случайно. И ние за това да разбираме от външната преса. Тогава всички скочиха срещу нас, защото ето тези неща ги казахме като истина. Останахме наистина сами. Обаче, пак ще кажа, вярвам, че хората виждат, имат очи, имат уши и чуват и разбират, че е по-добре да чуят неприятната истина, която сега им се случва тогава и да предотвратим по-нататъчни щети. Но, пак казвам, моя слоган ще си остане
заедно с вас, винаги с вас, ако щете, защото винаги ще сме на страната на хората и винаги ще се бориме за пълна прозрачност на това как се взимат управленските решения. Да не се повтаря отново стария модел на ГЕРБ, където един човек взима решенията, хвърля порахи лъжи и зад хилядите обещания как 4 пъти по-евтиния газ ще го купуваме, всъщност се крие, че го купуваме с 30% повече и най-лошото е, че плащаме на офшорки. Благодаря ви. В рамките на нашия диспут в част от предизборната кампания за парламентарни избори на 2 октомври по радио Пловдив разговаряхме с Гроздан Караджов, който е начело в листата кандидати за народни представители на Има такъв народ. Купуването и продаването